Твой ден продължава. България разполага с първия си медицински хеликоптер. За спешната помощ по въздух разговаряме с Тодор Иванджиков, председател на Асоциацията на българската авиационна индустрия, който е тук при мен в студиото. Здравейте! И професор Любомир Алексиев, главен координатор на експертния съвет по медицинската дейност в областта на авиационната медицина и помощ по въздуха към Министерството на здравеопазването. Здравейте и на вас, професор Алексиев! Здравейте! Чудесна ни е връзката, радвам се за което. А първо ще дам думата на господин Иванджиков. Имаме го. Най-накрая. Най-накрая дойде този първи хеликоптер в България за спешна медицинска помощ по въздух. Какво имаме на практика като машина? Очакваме още два, нали така? Или греша? Грешите. Очакваме още 7. А следващите два кога ще дойдат? Следващия ще дойде юни месец тази година. Така. И през 6 месеца до 2026, да, трябва да дойдат 6 плюс 2, които допълнителните посъл бяха заявени. Така че общо 8 хеликоптера трябва да имаме в крайна сметка. Общо? Общо. Добре. Тази машина, която пристигна вчера, какво имаме на практика? Как е оборудвана? Спокойни ли сме, че нищо повече няма да се прави по нея като допълнителни приспособления, за да действа наистина ефективно, когато спасяваме човешки животи във въздуха? Не ние, а всъщност медиците. Да, така. Вчера пристигна машината като хеликоптер. Така. Медицинското оборудване, което трябва да бъде инсталирано, пристига с камион, така че ще дойде днес, се очаква да дойде, за да бъде инсталирано и да бъде готово вече за използване от лекарите, от медицинската. Но идва всичко. Идва всичко, да. Станаха някакви въпроси относно дали е с лебедка или без лебедка. Да, да обясним на нашите зрители. Всъщност това е въжето, което всъщност е спомагателно за планинското спасяване. Да, по принцип два от хеликоптерите ще бъдат с лебедки. Не е задължително всички да бъдат, защото това е хеликоптер за Хемс, а не за сърчен резко, т.е. за търсене и спасяване. Има малко особеност, но това е предвидено все пак в Южна и в Северна България да има по един такъв хеликоптер. Така че в случай на нужда, когато трябва, да се реагира и с такъв хеликоптер. И въпросните два, които те първа ще дойдат, те ще имат това въже, лебедка, иначе да, казано да, за да. Хората, които познават да, материята. Да, ще имат, да. Тоест към момента този хеликоптер, ако се случи нещо до юни месец, не дай си Боже, някой да се загуби в планината, да се наложи планинско спасяване, може ли този хеликоптер да бъде използван, като му се сложи някакво въже, съжалявам по начин, да, по който говоря, не разбирам от материята. Аз само ще допълня, че до момента, докато почне да се използва, има още процеси на ресертифициране, има още работа, която отнема време. Колко време? Трябва първо да се завърши едни тренировки от екипажите. Така. Трябва да се приеме този хеликоптер. Трябва да се регистрира този хеликоптер. Има едно прехвърляне между Министерството на здравеопазването и Хелимед сервис. Това са процеси, които аз точно не мога да кажа, защото това е, да кажем, има си бюрократични, има си... Повече от месец ли ще отнеме това? Добре, до юни месец да, ще да, може да, ли ще да се ползва? Тренировки, да, тренировките би трябвало да свършат в рамките на 2 месеца, 3, всичко да е готово и да се почне да се ползва този хеликоптер по предназначение. Трябва да се обясни и другото нещо, което също се много коментира. Много хора говорят, кои разбират, кои не разбират, къде чели, къде не прочели. Това с вчера четох измерите, да, полухемс и така нататък, защото няма да има нощем. Във всички държави, в началото, когато започва една такава система, ще това е система. И пристигнато хеликоптер само час от тази изграждането, тази цялата система. Това е една сложна процедура, която трябва да се прави много бавно и много внимателно, без да се допускат грешки, за да няма допълнително жертви и проблеми. Коя процедура визирате? Транспортирането на пациенти? Транспортирането, да. Лекарите трябва да свикнат, трябва да видят този хеликоптер, трябва и те да си направят тренировки, да се обучат. Правилно ли ви разбрах, че всъщност в началото ще лети само през деня? Само през деня, да, в светлата част на деня. Това е нормално, поне 2-3 години, докато свикнат с релефа, докато свикнат с машините, с процесите. Пилотите в момента, които са обучени първите, са много добри, с много опит. Но за тази система ние се готви състав следващи групи пилоти, които се обучават. Търсят се да намерят състав. Значи, в България се получи една голяма дупка много години без обучение на такива пилоти. И в момента имаме едни хора, които са на 60-60 години, които ще могат да дадат ноу-хауто и как се карат тези хеликоптери на по-млади колеги, които се обучават. И това отнема също време, но ние работим върху цялата система.
Господин Гвоздейков е един прекрасен лидер на този проект. Поздравления за това, което води групата. Заедно с Димчо Добрев, който е директор на Heavy Med. Просто те работят много систематично и нещата стават според мен прекрасно. Добре, давам думата на професор Любомир Алексиев и след малко ще се върна към вас, господин Иванджиков. Професоре, добра новина ли е това за България? Виждаме, че няма да може веднага да влезе в действие първия ни хеликоптер, тъй като се изискват и тренировки и с екипажа и вероятно и медицинските лица да го усетят и всъщност да се качат в този хеликоптер. Разкажете ни. За мен това е най-добрата новина, която съм я чакал толкова години като авиомедицински специалист. Защото действително от много години ние работиме по този въпрос и сега вече е направено най-голямата крачка. Дойде хеликоптера. Това, че предстоят учебни дейности, че предстоят сертификации, това е нормално. Ние имаме пилоти, ние имаме медицински екипи, които сега ще започнат да усвояват вече на практика, на борда на нашия хеликоптер, дейностите по ХЕМС. Имаме ли медицински специалисти достатъчно? Професоре, знаете, често се говори и в медиите, и от експертите, и от ваши колеги за недостига на медицински кадри. Спешната помощ по въздуха е по-специфична, вероятно, в някакви отношения от тази, която се дава на земя, на суша. Да, права сте. По-специфична е, особено, но тя е елемент на спешната помощ на национално ниво. Тя допълва спешната помощ по земя. За мое най-голямо удоволствие и така приятна изненада, ние имаме много колеги, които имат желание да извършват полети за ХЕМС, както квалифицирани реаниматори и спешни медици, така и медицински сестри от реанимационни отделения и от спешната помощ. На този етап нямаме проблем с желаещи да изпълняват полети за ХЕМС. Високо квалифицирани хора. И още нещо. Завършиха ли обученията на тези медицински лица или те продължават тепърва? Обучението никога няма да спре, само това искам да кажа на нашите колеги. Но първоначалното обучение, което проведохме на около 100 човека, приключи лятото. Сега в момента приключва специалното обучение в симулационната тренировъчна база на Леонардо в Италия на трите екипа, които ще застъпят в обозримо бъдеще на дежурство с хеликоптера, който е на враждебна. В момента те завършват този курс и се надяваме другата седмица да дойдат при нас с сертификати за това нещо. И последен въпрос към вас, защото активно се говори от една страна за медицинските лица, тяхната подготовка, броя им като кадрови ресурс. От друга страна се говори за базата, която всяко болнично заведение, за което ще бъде предвидено да извършва подобен процес по транспортиране на пациенти с хеликоптер, е добре подготвена материална база. Имаше едни приказки как ако кацнем хеликоптер около на покрива на Пирогов или на площадка в самия двор на болницата, на практика това нещо ще разруши прозорци и изобщо ще има някакви такива последици за материалната база. След малко ще отправя въпроса и към господин Иванджиков, разбира се. На такива саги сме се наслушали, нали, какво ще стане, знаете. И народът да. Е казал много по повод. Още не сме започнали, вече търсиме разрухите. Няма такова нещо. Всичко е предвидено. Разбира се, много важно е ускореното изграждане на хеликоптерни летища в медицинските, в здравни заведения, в болниците, за да може да се осъществи най-бързия трансфер от хеликоптера до спешното отделение. Но, ако има проблем с такова нещо, ще бъде транспортиран пострадалия чрез допълнителен земен транспорт от мястото на кацане до болницата. Това заведение, да. Което ще даде най-висока степен на лечение. Това е предвидено в целия алгоритъм на осъществяване.
осъществяване на спешната медицинска помощ по въздух. Благодаря ви, професоре, за това, че приехте поканата ни, макар и от разстояние да се включите в ефира на Твоя ден. Професор Любомир Алексиев, главен координатор на експертния съвет по медицинската дейност в областта на авиационната медицина. Господин Иванджиков, по отношение на материалната база и наистина тези всички приказки, които сме ги слушали, да, факт. Само да допълня колегата. Мога да кажа, че те смешни твърдения са абсолютно невярни. А сертифицирането на площадките е един сложен процес, където се вземат всички неща предвид. И за това екипа, който работи в момента по сертифицирането на площадките, оглежда от всякаква гледна точка риска, когато се сертифицира една площадка от ГД, ГВА. Това те първо предстои да се сертифицират площадките или има вече и такива, които са вече са готови, сертифицирани. Две, бих казал, че другата седмица ще бъдат обявени, че са сертифицирани. Бих трябвало днес или в понеделник да са сертифицирани. А сертифицираните можем ли да кажем кои са или не? Да. Мисля, че не е тайна. Даже вече някои колеги са го обявили. Света Марина в Варна, Уни Хоспитал в Панагюрище, Света Ана в София, която беше открита скоро. И очакваме в момента Света Екатерина в понеделника и Лозенец. Това са петте, които са готови. Благодаря ви. От 28. Тук говорим, че пак както каза професора, че има голям ентусиазъм от страна на болниците, държавните и частните, да направят площадките. Има екип, който работи под това, така че да се видят всички рискове дадена площадка. Какво трябва да се направи? Какво трябва да... То се описва. Процедурите. При евентуално при един отказ на двигател. Какво ще стане? Къде може да отклони? Дали трябва да касне тогава там? Това всичко се подготвя на процедура. Това е сертифицирана площадка. Това не е само една бетонна площадка, където да, може да касне там. Специално за болниците има допълнителни изисквания, които ние работим да се спазят максимално, така че да е пълно безопасно и за болницата, и за хеликоптер. Благодаря ви много за това гостуване, за информацията, която дадохте на нас и на нашите зрители. Тодор Иванджиков, председател на Асоциацията на българската авиационна индустрия, гост в студиото на Твоя ден по повод пристигането на първия хеликоптер за въздушна медицинска помощ в България. Можем да се похвалим с тази новина. Ще заработи, разбира се, с известно закъснение заради допълнителните дейности, които трябва да бъдат извършени, но до 2-3 месеца. Надяваме се вече да може хеликоптера да лети и да спасява човешки животи при нужда. Продължаваме с една бърза реклама и новините, уважаеми зрители.